А сега, Краси Боев, ще ни срещне с един човек, чийто рекорд се помни и до днес. Преди 40 години Стефан Топуров вдига три пъти собственото си тегло на състезание по вдигане на тежести. А освен тази уникална история, ще ви разкажем още за легендите Иван Абаджиев и Наим Сюлейманоглу. Гледайте! Шампионе. Здрасти, добре дошъл. Бая изкачване отдолу. Ами, пътят към върха е труден. А ти самия, колко пъти си се качвал на върха? Ами, доста. Лесно да се изкачи, но трудно да се задържиш. Аз участвам на 4 европейски, 3 световни първенства, олимпийски игри. Уважаеми зрители, представям ви Стефан Топуров, който е първият човек в света. Какво правиш за първи път в света? Изтласках три пъти собствено стегло. Коя? 83-та година, тази година ще стане 40 години. Rettentő erőkifejtés, ahogy föláll, de aztán ez egészen fantasztikus erőre val. Сега тази година празнуваме 40 години от този уникален подвиг, нали? Да, подвиг. И в света има още 5-6 човека, които са вдигнали три пъти собствено стегло. Обясни на хората какво означава това. Ами, примерно аз, моята категория е 60 кг. Така? И изтласках 180 кг. 180? По време на световното първенство в Москва, 83-та година. Повдигане на тежести. Което беше нещо нечувано и немислимо за фоня момент. Шампионе, ние не казахме къде се намираме. Намираме се на емблематично място за Асеновград. Това е Асеновата крепост. Историческо място не само за Асеновград, но и за цяла България. Всъщност и ти си една от емблемите на Асеновград, нали? Ти живееш тук. Познават ме доста хора. Не може да се каже, че съм емблема, но... А защо не си в София? В София живеех, когато бях млад. Там е за амбициозни и млади хора, според мен. И ти беше на времето такъв, нали? Когато трябваше, бях. Сега предпочитам спокойния живот. 83-та на колко беше, когато го направи този... На 19 години. Как едно 19 годишно момче постига рекорд? 99% е труд. Останалото е 1% талант. Когато се върна в България, с какво те наградиха за това уникално постижение? Ами, повече морално наградата беше. Финансово нещо минимум беше. Ние не сме мислили едно време за парични награди и за някакви материални работи. Ние повече да докажем себе си. Тогава ти си в един отбор с Наим Сюлейманоглу. Ами с Наим, Янко Русев, Асен Златев, Благой Благоев, Александър Върбанов. Едни от знаковите лица в дигането на тежести. Но Наим е най-малкият от тях. Нали каза 16 години? Беше, да, 16 години. Беше дебютант на световно първенство за мъже. Той не е ли бил едно хлапе? Ти как си го спомниш тогава? Е, хлапе, но дисциплинирано и трудолюбиво хлапе. Целогодишно си бяхме на лагер сборови. Тогава така ли се живееш? Да, целогодишно. Най-много една-две седмици в годината да почиваш. И то след големи първенства, след световно първенство. Една седмица след европейско, една седмица и веднага на лагер. Дори Иван Абаджиев се сигуваше една нова година, че може да останем. Ако искаме, да тренираме на нова година. Той беше роботохолик човека. И? Не останахме на 31-ви, не останахме. Обаче на първи бяхте ли в залата? Не, на трети. На трети в залата? На трети, със сигурност. Той е човек максималист. При него трето място на световно първенство или второ беше неуспех. Тези легенди, че ви носи една шепа с лекарства и ви казва изпий това, без ти да знаеш какво пиеш. Иван Абаджиев ни е дава лекарства. Имаше доктор, където витамини, отговаря за възстановяването, за хранителен режим, за всичко. Другата легенда, че той е мачкал и психика, и тяло на състезателя. Не е мачкал. Сега го разбирам, че той беше по-срок към шампионите, за да не се отпуснат
да могат да върват напред, защото като постигнеш нещо, възгордееш се, навираш си носа и оттам нататък почва твоето падение. А той те приземяваш с 2-3 думи. Имал съм случка в спорт палас в сауната и бажи, вика, остани 10 минути. Минават 10 минути, вика, му отвори вратата да излезна малко да се взема въздух. Вика, не, те са минали 3 минути. И си до още 10 минути. И той пак не ме отпуска и вика, само малко отвори вратата. И отваря толкова вратата, аз слагам ръката. Към отваря, а ако натиснеш, ама контузия, не мога да участвам. Някога така стигало ли ти е смелостта и самочувствието да му отговориш? Не, никога не съм отговарял. Това е голямо име и голям авторитет. Слушам и изпълнявам. А ти 88-ма ставаш? Втори на Олимпийски игри. Втори на Олимпийски. Тогава беше ли доволен той от теб? Не беше, сигурно не беше доволен, защото аз не постигнах най-високия си резултат, но сребърния медал си е сребърен медал. Нали? Това е, да. Каква беше наградата пък за второ място на Олимпийски игри? На първо место даваха Волга, на второ Лада 21.07, на трето Жигула. И някакви суми около порядъка на 10-15 хиляди лева. Дадоха ли ти Ладата? Да, да. Какво стана с нея? Откраднаха я. Кога я откраднаха? 95-6 година я откраднаха. Бурни години, бандитски години. Имаш търсене тогава на лайни. Ти плътни 5 години си бил с Наим Сулейманоглу. Какъв човек беше той? Той е тихичък човек, но правиш впечатление, където да отиде в ресторант, примерно нощен бар. От 100 човека 99 го познаваха. Още тогава? Тогава, да. Той си беше голям спортист и голяма звезда. След като отиде в Турция, имали ли сте възможност да се видите пак? Имали сме. Ние сме участвали в 88 година в Кардиф на Европейско първенство. Видяхме се в публиката. И от българска страна и от турска бяха с раздавачи, военни, с най-различни хора. А, т.е. пазаха ви. И вас ви пазат? И него, и кога ще дойде, и кога няма да дойде, всичко се знаеше. Но и той дойде на часа, когато никой не го очакваше, че ще дойде. Всъщност, грижиш ли се държавата за теб като голям шампион? Колко каза? Една световна, два пъти втори в света, две европейски, два пъти втори в Европа, вице-олимпийски шампион. Грижиш ли се държавата за теб? Грижиш се. С всичко необходимо, което имахме нужда, беше налично. Масажисти, доктори, възстановяване, хранителен режим, всичко. Дори имаше от Комсомола културно-масова дейност. Концерти, театри. Ага, водеха ви. Водиха ни, да. Не на оставаха. Приемал ли те Тодор Живков след някои от големите ти успехи? Тодор Живков ме изпраща за Олимпийски игри, за световни първенства. Бил съм в Бояна. Как ви изпращаше? Ами, слово. Изнася, пожелава ни успех, после вечеря. И по някое време става. Пожелава ни приятна вечер, танци до сутринта и след 5 минути всички да порей свити и да наняма. Кога си замине? Той ви казал да купонясате до когато иска. Да, до сутринта. Ама те, като си тръгне, викаш и набързо. И на 5-та минута си порей свити обратно. При теб всъщност така се случва, че ти тъкмо се отказваш от големия спорт и се сменя и строя. Трудно беше. Съвсем друг живот. Работил съм други работи. Имал съм кафене в София, управител на дискотека, тук в Асеноград съм бил. Заместник управител на един хотел с ресторант, механа. Абсолютно нищо общо със спорта? Нищо общо. Такива бяха времената тогава. Кога замина за чужбина? 2007 година заминах за Виетнам. Приеднаха връзка с мен Виетнамската федерация и ми предложиха да отговарям за най-добрия спортист в цял Виетнам, който очаква олимпийски медал от Олимпийските игри в Пекин. И? Ми спечели сребърен медал. Това е втория медал в цялата история на Виетнам. Трета легенда, свързана с штангите, се сещам, че такива големи спортисти, штангисти като теб, след 50, след 60, вече няма
Няма мускул, няма кост по тялото, която да не ги боли. А, не. Нищо не ме боли. Личният лекар от време на време холестерол ми намира, но малко ми е висок, контролирам се, чувствам се здрав. Ние, когато сме постигли тези постижения, сме били подготвени, за да ги постигнем. Всичко работи в името на спорта и за добрия спортист. Колко килограма си качил в сравнение с онзи велик миг 83-та, когато си 60 кг и дига 180 кг? 60, но аз тренировъчно тегло бях 68-69. Аз бях много ослабвах. Към 8-9 кг ослабвах. Как става това? Ами с глад. Почти не видеш и не пиеш вода. Колко дена? Ами 10-15 дена различно. 10-15 дена? Да. Не ядеш? Е, по-малко водичка. Какво? По-малко водичка, по-малко, така? По-малко, да. Е, добре, и в същото време тренираш. Да. И дигаш стотици килограми. Ами, така беше. Е, не препадаш ли? Не. Не ти ли причернява? Е, причернява, но какво да направим? Сънуваш водопади, реки. Защото се пие вода ли? Вода ти се пие, да. Ставал съм бучки с лед да ям, като бомбончета. Защо? Ами, жажда. Ставам на сън. А, ставаш на сън и отиваш лед да си хапнеш. Лед. Защо си го причинил всичко това? Ами защото ако не бях си го причинил, нямаше да бъда световен европейски, втори на олимпийски игри, световен рекордьор. Това ми е била целта, за да се докажа. Към върха лесен път няма, винаги е труден.